Тя е артист. Такъв е талантът ти, артистичен, но не е актриса, въпреки че ни води към сцената. Надписът на вратата ни уверява в това. Но тази сцена не е театрална, домашна е. Участници в пиесата, която от години ежедневно се играе тук, са любимците на Вихра. 7 кучета, 4 от които са от най-старата порода в света – салуки. Наричат ги още персийски хрътки. За пръв път видях салуки през 1996 година. В Будапеща имаше световно изложение и когато ги видях, имаше може би 20 кучета в ринга, просто ми спрядаха. Толкова грация, същевременно един отсъстващ вид, един поглед, който е над нещата. Винаги съм се шегувала с това, че като се разсеят на някак, казвам, превеждат Омар Хаям в момента и ни име до вас. Беше впечатляващо. След доста години един мой много добър приятел и съдия на кучета Андон Тодоров ми звъни от Москва и казва: Вихра, искаш ли салуки? И аз казвам: сега айде да не ми говориш глупости, не ме дразни, ти много добре знаеш, че нямам толкова пари да си купя салуки. Да казва: не бе, подаряват ми едно, аз не мога да го взема. Каза, че ако е за тебе, ще го дадат. И аз казвам: ми не задавай въпроси, кога си кацаш да си дойдем да си го вземем. И така отидохме до София и го взехме ето това нещо, което беше една мишка, която се стоеше от 4 дълги крака, една дълга маймунска опашка, която въобще нямаше още тези ресни. Прекрасни. Това беше просто един маркуч с бяло криво връхче на едната страна. И тогава от клетката транспортната ме погледнаха най-прекрасните и най-тъжни отчаяни очи на света. След полета в багажното отделение, вероятно не се е чувствало много добре, и те ни ги хранят преди такива дълги пътувания. И така стана член от нашето семейство. Нарекли я Мус. Мус растяла и дошло времето, в което можела вече да стане майка. Оказало се обаче, че на Балканите няма такава порода кучета. Намерили бащата на нейните 6 бебета чак в Словения. 5 от тях останали в България, 3 в обкръжението на Вихра, 1 при нейни приятели в Пловдив, 1 при колега-скулптор в Перущица. Ама Мус, тя си е отдавна тук. Тя си вече отдавна си е местна. Така се здобихме с нея. Тя е руско развъждане, но всъщност корените и по-назад в родословието пак опират до шведски развъдници с голяма слава. Защото там, колкото и да е странно, в тези хладни страни, тези породи са се адаптирали доста добре. Отглеждат ги с отношение, с много любов, дори предприемат пътешествия до Испания, за да може кучетата да потичат край морския бряг през лятото. Стават членове на семействата и хората много ги обичат, но те са наистина кучета за разбирачи. Странни животни са. От най-древни времена, 6000-5000 години преди Христа, има запазени фигурки от слонова кост с глава на салуки, чиято дълга шия е била украсена с традиционен нашийник. До нас са достигнали барелефи, изобразяващи 3 салуки, преследващи газели. За родина на салуки се смята Близкият изток. Там вярват, че са свещен дар от Аллаха. В Египет салуки е царското куче. Често телата им са били мумифицирани като телата на фараоните. Вероятно поради този факт определят салуки и като най-старата порода на домашно куче. Гръбчето му е оформено по-скоро като на гепард, отколкото като на куче. Има котешки движения, много е бързо и казват, че е достигало до 86 км в час. Много сериозна скорост и това куче може да я поддържа дълго, не само за няколко секунди. Изключително издръжливи, те са спортни животни. Както виждате, са доста слабички. Все питат хората, не ги ли храните. Всъщност, те са лекоатлети, спринтьори и за това имат толкова дълбок граден кош, голямо сърце. Много голяма така наречена инсерция, коремчето е хлътнало. Дълга опашка, която е балансьор в движенията. Тази пустинна хрътка е изящна, стройна,
Лесно може да догони антилопа или друга плячка в дълбоките пясъци или скалистите планини. Наричат салукито куче за лов без пушка, защото стига до плячката, водено от следите на сокола в небето. Това е, може би, единствения момент, с изключение на големите религиозни празници, когато в родината си това куче яде месо. Те са почти пълни вегетарианци. Питка от арабския хляб, няколко сушени смокини, малко мляко от камилата, това е ежедневната му дажба. В останалото време, когато не са се разиграли, когато не тичат, те са много спокойни, спят някъде на колелце, не са шумни, почти не може да им се чуе гласа, освен когато ви приветстват с едно типично пеене за салуките. Реално те не лаят, те издават едни много приятни мелодични звуци и когато са няколко, си е направо хор. И в този хор едно е мъжкото присъствие. Единственото ни момченце се казва Касим. Той е арабско име, значи красив. Още с раждането решихме, че той просто трябва да има това име, защото наистина е много красив. Макар че малко страхливичък, но това е естествено. В глутниците на салукитата никога мъжко куче не е водач. Винаги женско, така че те са винаги на една втора позиция. Тоест няма алфа кучета, така наречени. Освен това, той има едно много красиво петънце на главата, както виждате. Ето това. Когато едно куче от тази порода има такава точка точно на челцето, това се нарича целувката на Аллаха. И такива кучета се ценят особено високо. Той ни е много красив, гримиран, с много дълги мигли и ни е много добричък. Тази красавица е Куки, бисквитка. Момиченцата ми са с такива сладкишени имена. Много е беличка и също има петънце на челцето от целувка на Аллаха, просто е светло и по-трудно се вижда. Куки е много атлетична, много е умна и мисля, че е водача на младежката глутница. Тя е тази, която ще открадне, ще раздели обаче с братчето и с сестричката, това, което успяла да открадне. Интересното е, че те са любители на такава трапеза постна. Тоест по-лесно ще откраднат припечена филийка, отколкото салам. По-вероятно е. И са големи любители на хляба. Тя е копия на баща си. Баща й беше точно такъв. Малко по-голям от нея, разбира се, защото мъжкар, но със същите петна, абсолютно същия беше Арон. Така че тя ми го е изкопирала изцяло. Голяма умница е и е тартора на дружината от бебе. Това е Карамел, другия сладкиш в къщата. Както виждате, тя е по-дребничка от сестра си, по-грацилна. И има една много интересна камилска усмивка на физиономията. Ако забележите, тя просто постоянно се усмихва. Този навик да се усмихва се дължи на това, че тя има особено чувство за хумор и особено разбиране за това какви може да ги свърши вкъщи. Майстор е по отгризване на копчето от възглавници. Никога не наранява възглавницата, отгризва точно където са шити с конец. И сега иска да си ходи. Карамелчи. Айде! Тъй като са пустинни кучета, макар нашите герои днес никога да не са виждали пустиня, интересно ми е как понасят студа, дъжда, снега. В снега се чувствали прекрасно. Правили огромни скокове, играели, търкаляли се, буквално изнасяли страхотно представление. Но дъжд определено не понасят. Не обичали да им е мокро под краката. Проблем било в силен дъжд да бъдат изведени навън дори за хигиенната разходка. Какво още за салукито? Изключително чистоплътни, без типичната за кучетата миризма, много предани на своите стопани. Впрочем, последното също важи и за останалите 3 кучета от други породи. С тази порода съм започнала. Ирландски сетър. Такова беше първото ми куче. Сара. А това е нейна дъщеря. Вече е възрастна, но е много мила, много ни обича и чудесно се разбира с салушката дружина. А това е едно намерено същество в един студен ноемврийски ден, което беше травмирано, вероятно изгонено.
И ние си го прибрахме и това е най-малкия на ръст, но най-големия на възраст представител на групата. Много е старичко. Още когато го намерихме преди 7 години, ветеринарният лекар каза, че е много старо. Но се чувства добре тук и може би ако не е прекарало добре живота си, сега ще прекара поне добре старините. А и експертите казват, че е много добре, когато някъде се отглеждат салуките, да има куче от дребна порода. Това им помагало да им се повиши самочувствието. Това е най-големият дивак от компанията. Нищо общо няма с салукитата. Не е склонна да спи по цял ден и е склонна да издава много силни звуци. Ето, унгарска визла, птичар. И някак си естествено Вихра Григорова замисля и в момента работи на цяла изложба, в която картините ще бъдат провокирани от различни породи кучета. Аз съм международен съдия на кучета и може би така в кръга на шегата съм най-добрия съдия между художниците и най-добрия художник между съдиите. Така че имам доста широки познания. Нетрадиционни ще бъдат тези картини. Не просто изображение на кучета. Ще покаже, ще разкаже много повече от това. Определено изложбата ще има и познавателен характер. Такъв е замисълът. Всичко предстои. Вероятно ще бъде и нова, интересна тема за нашето предаване.